Здравейте всички, аз съм SkyManBG и днес реших отново да поиграем Cuphead. Ето това тук е босът, с който ще заемем в момента. Отново го бием на самолетче, както оная с самолетчето преди, мисля, че беше предния епизод. Ето Джин. В началото може да ми пусне един от три една от три възможности. Като, нали, първата е... Тотално заминах. Първата е това с камъните. Има един вариант с котки, има един вариант с ножове, мечове, като мечовете са най-лесният вариант за убиване на първата зона. Аз така като останах сега с един живот, не знам какво ще правя, но... мога да опитам сега, знае ли съм, мога да имам някакъв нечовешки късмет от тук нататък. Така. Мисля, че това също беше част от първата зона. От първата фаза. Мисля, че чак в момента се изправяме срещу втората фаза, защото този бос е много странно разделен. Така. Трябва да му бия повече демидж, искам по-бързо да преминаваме напред. Следващата фаза е доста лесна. Да, не заминахте. Следващата фаза е доста лесна. И последната вече не също ми прави проблеми. Сега да видим дали ще имам късмета да ми се паднат мечовете. Не, отново имаме джуларито. Така. Да, по-добре да рестартирам. Трябва да се опитам да стигна с 3 живота до втората фаза поне. И да, имаме котките в момента. Успях да стигна с 2 живота, не с 3. Така. What? What? Предния път също използвах супер, защото толкова бързо го отстраних това. Много странно. Така. Сега. Това съм аз. Така. Опа. Добре. Казах, че това е по-лесно, някак си умрях от него. Изглежда много странно. Това съм аз. Почти ми е зареден супера отново. Ай. Така. Не успях да го удара с спешала. Така. Yes! Отървах се от него. И в момента идва, може би, най-гнусната фаза. Вижте как ма снайпна. Директ... имах спешъл между другото. Вижте колко съм близо. Ако си бях използвал спешъла, може би щях да успея да го бутна. Де, знам. Де, не мога да говоря. Така. Справих се отново с тази фаза и вижте, стигам до клонинга с 3 живота. Което е окей. Това съм аз. Така. Така, умирай, пичага. Така. Окей, бутнах клонинга. Стигам до последната фаза. Надявам се в момента да не ме убият тея работи. Така. Yes! Окей. Окей. За първи път стигнах с 3 живота до края. И какво се случва? Успя да го бутна. Няма да имам много бонуси. Да. Окей. Така. Бе. Окей. Не мрънкам. Така. Победихме Джина. Да видим това къде ще ме отведе. Ще ми отвори тази врата.
която не ме води до нищо ново общо. Заето, това ми е по-кратък път. И в момента, това което имаме е ето тук влакчето, което не мога да го мина. Това колело много ми прилича на бос, но за жалост не е. Тия пичове си търсят четвъртия. Сега, това с което ще трябва да се бия в момента е влакчето. А това наистина е много трудно. Това е, мисля, че е един от най-трудните босове in general. Това е най-трудният бос на това ниво. Не помна, качих ли клип, в който си купих... Мисля, че в клип си купих това, че съм невидим, докато дашвам. Да, окей, естествено. Ако все пак не съм го купил на клип, защото има... Опа. Имаше два клипа, които тръгнах да ги снимам, но не ги качих, защото просто играх един час и не успях да мина нищо. Затова и си спомням колко гнусен де-факто е тоя пичага с влакчето. Да, мъртъв съм. Та, ако случайно не съм го направил на видео, извинявайте, малко така съчетах нещата, но виждате, когато дашвам, не се изстрелвам просто напред. Ами, не ми бият демидж. Де-факто мога и да не скачам, ако искам. Но предпочитам да скоча, за да ми е по-сигурно. Така. Сега. Втората фаза. Така. Ай, тука не знам какво направих, как го направих, но... Но пак умрях. И този път даже по-бързо, отколкото предния път. Странно. Така. Yes! Успях да се справя без да ме бутне, имах нова стратегия. Така. Имах нова стратегия, която да използвам. Така, окей. Та, успях да се справя с пичагата и още съм на 3 живота. В смисъл след онази фаза. What? Ай. Тука изведнъж почнах много демидж да поемам. Но поне вече имам някаква стратегия. Знам де-факто какво би трябвало да правя. Окей, добре, така. Мисля, че отиваме вече към края. Така. Не знам в момента какво ще се случи. Така. Окей. Ай. Така. Какви са тия пингвини? Шит! Удари ма някаква рандом топка! Много съм близо до края, много съм близо. Хубавото е, че вече поне знам какво трябва да правя и как да се справям. Окей, добре. Всичко точно. Този път съм с... Както и да е. Този път съм с един живот и да, загубих го. Отново стигам с един живот. И отново го загубих. Хора, не знам как успях да го направя ония път, наистина. Сега се опитам да повторя това, което направих тогава. Аз от тогава се опитвам, когато стигна с 3 живота до оная фаза. От тогава се опитвам, но някакси не става. Така, идеята ми е, че в момента минавам към тройната стрелба, за да мога по-бързо се отърва от тая фаза. Ай, виждате, пак с един живот оставам. И сега ще стигна до следващата фаза. И ще съм с един живот. Може би проблема ми е, че стигам до последната фаза, когато идва влакче.
Добре, сега ще... Точно ще да кажа, че в момента ще ми е по-добре, защото няма да почвам последната фаза с влакчето. И буквално умрях. Поне виждате какво се опитвам да правя. Тука как са... Сам си го набутах. Сам си го набутах тука. Аз съм ебати тапанара. Не, сериозно, аз какво правя? Как успях да свърши тази глупост? Пристигнах с 3 живота! For fuck's sake. Окей. Окей. Окей, сам си вкарвам някакви автоголове. Добре, тука не бях се заредил спешъл ли? What? Аз защо си мислих, че съм се зареден спешъл? What? Така. Добре бе, защо продължавам да скачвам като излиза този жълтия? На жълтия не трябва да скачвам много... Хора, наистина не знам какво се случва. Тоя бос е отвратителен. Тоя бос е отвратителен. Знам как работи. Знам кое къде трябва да правя. И въпреки това... Загубих толкова много време. Добре, защо почнах да приказвам в момента? Ва, ти... Изядах всичкия демидж на света. От 3 живота на 1. Така. What? Добре бе, добре, какво се случва? Така, в момента трябва да внимавам с патките отгоре и с количката. Ето за такава патка трябва да внимавам, която носи крушка. Добре, да фък, това не трябваше да ме удари. Можеш, видяхте ли, можеш да минаваш през патки, които се въртат. Оная патка нямаше как да ме удари. Така, не трябваше да ми бие демидж патката, която се въртеше. Затова е идеята да завъртиш патките. За да не ти бият демидж. Така, сега минаваме на тройната стрелба. И се опитвам да му пукна балончето, братле. Така. Окей. Така. Добре, добре. Така, сега. Жълтия. Окей. Така. Аз исках да се бутна натам, за да не ме ударат тия глупости. А то какво стана? Отидох в подкова директно. Така. Сега трябва много да внимавам, защото сега имам шанс. Така. Добре бе, защо бе, защо бе, защо бе, защо бе? За втори път ме удря патка, която не би трябвало да ме удря. Искам да стигна с 3 скапани живота до последната фаза на боса. Моля те, игра. Достатъчно отвратителна си и без да ми правиш някакви неща, които не би трябвало да можеш да правиш. Така. Така. Имам 2 живота. Не искам да ги губя. И
И буквално в момента, в който казах, че не искам да ги губа, бати, загубих единия живот. Ай, сектир. Така. Така. Умри, yes. Yes, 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 yes. Кво? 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 Умирай, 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 умирай. Хора, тая игра ще ми скъса нервите! Така, опитвам, наистина. Моля ти се. Имам няколко идеи, които до сега не бях правил. Мисля, че в момента можем, така, ще могат да ми помогнат, ако се успея, нали, да ги използвам. Това е на следващата фаза с конете. Да прехвърлям между тройните. И между тройната и обикновената стрелба, като даже може би повече да играя обикновената. Ето вижте сега как слязах от влакчето без никакъв проблем. Предния път ме уби точно слизане от влакчето, защото не скочиха, просто слязох. И това ми наби демидж. И ми взе последния живот. Точно както с патките, вате. В един момент не ти бия демидж, в другия момент ти бия демидж. Така. Сега ще пробвам да опиша да го убия с нормалната стрелба, нали, когато не съм под него. Така. Окей, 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 окей. Убих го бързо. Сега, умирай. Умирай. Сега много трябва да внимавам. Моля ти се, остави ма да го убия. Игра, помогни ми бе, помогни ми бе, игра. Така. Има уби тъпия пингвин. Опа. Опа. Толкова близо и толкова далеч. Трябва обаче да се почина сега, ако продължа, няма да успея в никакъв шанс. Хора, благодаря, че гледахте това видео, надявам се да ви е харесало. Вече не знам какво да говоря. Ако ви е харесало, не забравяйте да оставите палец нагоре, да се абонирате за канала ми, да харесате Facebook страницата ми, да ме последвате в Instagram, да с линка са долу. Заедно с линка за Twitch канала ми. Мерси и бай бай.